Thank you.
Радио Видин. Цветовете на деня по обедно време е 2 минутки след 2:30. 69 17 17, това е телефона за вашите поздрави. Днес празнуваме Международния ден на семейството, така че да няма непоздравен член на вашето семейство, можете да се възползвате. Марта Михайлова, която е тон режисьор, е подбрала. Песни. Аз съм тук, за да ги кажа от ефира на Радио Видин. Честит празник на всички! Радио Видин. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, you get older, you wild heart, we'll live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights to never die. My father told me,
Радио Видин. Вица за нея от ефира на Радио Видин. Чести 37-ми рожден ден и на Оксим. Ден, ден, въобще много рожденици днес. Много нещо, приятели на Радио Видин. Бъдете живи, здрави, много ви. 60. Цветовете на деня. Става все по-цветно. В ефира, разбира се, навън все по-мрачно.